27, 425 на топка. Силвия Митева пред вас, която е втора във временното класиране след изпълнението с обръчи с топка. Води Дарья Кондакова, световната вице-шампионка в многобоя и световна шампионка на въже. Трето изпълнение на нашата шампионка до момента беше безупречна. Блестяща пируетна техника. И зрялост, която идва с годините и с характера. Бащата на Силвия е международен съдия по спортна гимнастика и треньор, майка и бивша състезателка, също Силвия Митова. Единствена надежда, че Силвия ще запази тази форма до световното първенство.